Самоед. Браво! Померан. Аплодисменти съдия Мария Тъвите, Финландия. Моля, определите с кого предпочитате участие. Браво! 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 Друг померан, нали? А това е померан. И този, който не искаш да бъде. Не, естествено, но който не искаш да беше бебе. И сега, трето място Сибирско-гръцки. Второ място Померан и победител в пета група